Търсим връзка сега с Стара Загора. Искаме да ви срещнем с едни момчета, роми, които развълнуваха мнозина в социалната мрежа. На фона на онази история с гаврата с бележити българи, с техните портрети, което взриви Фейсбук и не само. На фона на цялото това нещо, едни деца, едни момчета, въпреки че са роми, изпълниха българския химн, извиниха се за нещо, за което те нямат никаква вина. И казаха, ние обичаме България. Кои са те? Кои са те? Разбрахме, че са част от християнска църква. Коя е тя и ролята на тази църква в техния живот и светоусещане? Включваме се на живо, ще разберем точно от къде. Нашия кореспондент Мария Георгиева е при тях. Къде си точно, Мариче? Здравейте! Ние се намираме точно в сърцето на ромската махала в Стара Загора, в една много луксозна сграда, която е на Апостолския християнски център "Живот в слава". Защото именно тук тези деца записаха химна, който ние видяхме и чрез който ни се извиниха. Дали между две проповеди или просто защото това място наистина е много достъпно и много красиво, но е факт, че тези деца от тук решиха да ни кажат, че обичат България и че милеят за нея. Те са християни, както вече ви казах, почитат християнските ценности и се опитват да бъдат добри хора. До мен са тримата герои, които видяхме от клипчето. Сега ще ви ги представя. Деян Асенов, Асен Петров и Демир Мирчев. А зад мен е хорът, който им помагаше, за да изпълнят химна. Разбира се, ние няма как да разкажем всички истории, но посредством нашите трима герои ще се опитаме да покажем как живеят тези деца и какво ги е накарало да се извинят по този начин. Те, както вече знаете, са ученици. Те имат своите цели и своите мечти. Да започнем от Деян, например. Той е изключително музикален и учи в музикалната гимназия в Стара Загора. До мен е Демир. Демир е в гимназията по строителство, специалност геодезия. Асен пък може би ще стане един ден много добър готвач, защото той в момента е възпитаник на гимназията по облекло и хранене. Това са нашите герои, с които сега ще си поговорим. Всъщност най-важният въпрос, който наистина интересува цялото общество е защо тези деца се извиняват за постъпка, която не е тяхна. Може би към теб, Диане. Здравейте. Първо искам да поднеса съболезнование към Максим, патриарх Максим. За неговата смърт. Да. От Рома Destiny решихме да направим този видеоклип, понеже докато дискутирахме върху казуса, решихме наистина да се чуе гласът ни, да се извини от ромския етнос, понеже това са наши сънародници. И за нас е болка да ни наричат и нас небрежни към будителите, небрежни към нацията. И просто искахме да покажем другата страна на лошото, така да кажем. Тоест искахте да покажете доброто, защото другата страна на лошото е доброто. Нека сега да включим и Демир в нашия разговор. Всъщност, какво точно ви подразни? Това, че обществото непрекъснато повтаряше: роми поругават портретите на известни български личности, или самата постъпка на три невъзпитани деца? Самата постъпка на тези момчета, понеже това не е нормално да се подиграваш и да плюеш на ценности, които ние българите заедно сме изградили през годините, и наистина ние трябва да ценим нашата история, която имаме. Имаме въпрос към студиото. Слушаме ви. Понеже се намираме в сградата на една християнска църква, която работи в махалата, искам да попитам от колко време тези деца, може би и техните родители, посещават тази църква и защо са избрали нея, например, не влизат в православните храмове, каквито със сигурност в Стара Загора има немалко. Може би ще попитаме сега Асен. Асене, защо избра да посещаваш тази църква? Защо не избра друга? С какво те привлече тя и от колко години всъщност се посещаваш? Аз се посещавам вече от година и половина. Поради това, че в тази църква може да намериш много добри приятели, първото, че тук може да се изградиш като човек и може да се реализираш в съвременното общество. Как? Как църквата ти помага да се реализираш? Ти си все още ученик. Помагаме в образованието. Правим... Чувам, че имате някакъв въпрос. Добре, не се притеснявай.
понеже децата малко се притесниха, нека сега да видим и да чуем техните родители, които всъщност са изградили техния образ, които са им помогнали да станат добри хора. Какво казаха родителите и учителите за децата, вижте в следващия репортаж. Това са деца от ромското гето в Стара Загора, които според традициите на етноса си вече трябваше да са бащи и майки. Но вместо да раждат деца, те учат и мечтаят. 14-годишният Диан Асенов свири на пиано, тайно и на барабани. Учи джаз и ако за нас той е момчето на синтезатора от клипа, то за учителите е един от най-големите таланти на музикалното училище днес. Има импровизационно чувство и даже съм му казвала, че искам да свиря като него. Въпреки че е в 8-ми клас, той свири уникално. Първото си пиано Деян получава от училището, защото семейството му не може да си го позволи. Родителите му разфасоват желязо на товарна гара. Парите, които изкарват, не са много, но децата им не просят. Мечтите ми и желанията ми бяха той да бъде различен. Да не бъде просто поредното ромче, което ще дойде на този свят. Да го видя в позиция наистина не на някой общ работник, примерно. Но наистина да бъде модел. Да бъде модел сред обществото. Държим сина ми наистина да бъде, нашето семейство да бъде модел за поддържание след ромското общество, за да може да видим едно по-добро лице на ромското общество. Не крадци, убийци и тем подобни. И майката на Демир е поставила желязни правила в дома си. Понеже и осъзнах и властта, която имам като родител, сега още повече няма да я позволя. В никакъв случай. Трябва да се завърши поне висшето образование. Ако е решило и второ висше да има, това вече там е един плюс или един минус за нея. Но ние имаме критерии, сме поставили условия в дома си, така че наблягаме здраво в учението. Семействата на тези деца полагат всички усилия, за да могат синовете им един ден да излязат от гетото. Трудно се живее в гето, защото малоценност е огромен проблем в ромското общество. Малоценността. Нищо не става от нас, това, онова. И аз искам да завърши дъщеря ми да стане, примерно, доктор, сина ми да стане, защо да не е пилот, да речем, или нещо по-добро от това. Дали тези деца ще пробият в живота, все още е рано да се каже. Но на 14 те вече са известни. Със сигурност това е един много добър урок, че ромите не трябва да се делят от българското общество и да не се възприемат като някакъв социален етнос, различен от нашия. Всичко, което ще кажем след химна на България, сигурно ще звучи доста тривиално, но все пак искам да попитам тези момчета, които имат своите мечти. Трудно ли се живее като ром в България и как вие се възприемате? Гордеете ли се? Лично аз се гордея, че съм ром, понеже съм един от добрите и мисля, че съм пример да видя, че има роми, които обичат България и почитат нейните ценности и могат да се образоват и да поемат отговорности в живота. Много се радвам. За съжаление, вие все още сте малко, но мисля, че благодарение на тази църква ще станете все повече. А сега, нека чуем отново друго изпълнение на нашите деца от ромския квартал в Стара Загора. Аз ще отстъпя, за да можем да ги видим всички.
това е финал на днешното издание на предаването